Здравейте хора, аз съм Стели, а вие сте в моят канал. Извинете, че тук от тази страна е размазано или нещо така не се вижда много, но ми е щупена отдолу камерата, нали, малко по-отдолу и затова така ми снима тук. Да, както и да е. И както сте разбирали за което ще видите какво има в моята чанта, не съм променила съдържанието, т.е. вътре какво има, дори и аз не знам какво има. И да, последно я използвах в вчера или ония ден. Не, вчера. Да, парите са ми там, да. Само това знам, че ми е там. Друго не съм сигурна какво има. Добре, както и да е, само да ви кажа, че имаме с моята приятелка Сабрина, която я видяхте в Джелибелито, и тя и аз имаме канал вече двете, IDBG, и не копираме другия IDBG, те си правят топове, а ние просто топове, топ 5, топ 10 и такива неща, а ние просто си снимаме. И първото ни клипче, смятам, че беше Чъпи Бъни. Щяхме да качиме и... Извинете, че толкова много говоря, но трябва да обясня. Щяхме да качиме и слайм, но ние го, как да кажем, пресекохме и после видяхме, че имаше нещо в самата смес. Извадихме го, то беше гадно и сега след малко ще мога да ви го покажа. И да, беше отвратително. И след това добавяхме само пияна за бръснене. После добавихме по малко борекс, обаче това не става с толкова с пияна и малко лепило. И да, днеска може би, второто ми клипче ще бъде слайм. Ама не съм сигурна. И както и да е, нека да започваме с клипчето. Ако ви е интересно какво има в моята чанта, продължавайте да гледате. Ето я и моята чанта. Да, доста голяма е и нали на мен ми харесва, защото има такова за по-дълго, например или тук, или така. И също има отделно за така. Или така да си я носите. Да. Сега, не си само ти важната тук. И аз трябва малко да се виждам. Ще си я сваля долу в скута и да. Така. Само да кажа, че ето тук има за стягане, и отвътре има за закопчаване от тук. И да. Хванах първото нещо, са две книги, която едната я завършвам наскоро. Я завърших, нещо такова имам съвсем още малко и не е до тук. Не знам защо и въобще съм го маркирала. И да, ето това е. И е Макс и Мориц, която е много интересна. Ще направя, мисля, че клипче, но не днес, не знам, не съм сигурна. Ако не направя слон, не ще бъде за книгите, защото искам две клипчета да кача днес и както и да е. И е много интересна и някой път ще направя клип, в която да говоря за книги, които са ми най-любимите и ви ги препоръчвам, но не знам дали можете да я намерите, защото това е била майна майка ми, като е била по-малка и е толкова запазена, не е драскано никъде. И въобще я ще си я пази за моите деца, предполагам. И те правят пакости и така нататък. Макс и Мориц. Едното е момиче, другото е момче, но не знам точно. Ето така изглежда. Без повече объртяния да продължаваме. Двойната Лотхен. И да, стигнала съм до тук, защото ми е почти чисто нова. До 29 страница. И да. И е доста интересна, разказва се за някакви лагери, където идва някаква друга, приличаща на другата лодка. Не знам.
Просто е много интересна. Не знам защо носа кутия от Jelly Belly. Да. Кутията на спинера ми. Въобще не знам защо. Портмонето ми. И здравата ми книжка. Да, портмонето ми е това. Много е готино от тук, защото е гладко, така да кажем. И отвътре е червено. Продължаваме. Гримовете ми явно си ги нося, въпреки не знам защо. Имам три четки такива, но едната не знам къде ми е, другата ми е тук някъде, май би трябвало, да, ето я тук, но имам нещо подобно на Beauty Blender. Няма нужда от Beauty Blender, просто си вземете някаква гъба, която да ви е... И да, не си слагам много често фондютени или някакви такива, въпреки че имам коректори фондютени, но не си слагам много често, зависи ако ходя някъде. Мисъл, да. Спинерите ми, който този скърца и го мразя. Чуйте само. А този доста ме кефи. Фломастри, химикалки, коректор. Ето. И на училище нося само едно малко на сестърче, в което си нося 2 химикалки, някакви фломастри, да си отбелязвам най-важното нещо такова. И да, особено за 5 клас много ще ми трябват, да. Ключовете ми, на къде без тях. Календарче, майка ми работи в SDA и да. Отбелязала съм си на Юли, отскоро го ползвам, от вчера. Отбелязала съм си, извинете, това беше от тук. С жълто ето тук, предполагам, на 28, днес е 28 и да. А тук не е много хубаво, защото не мога да пиша на малко, да. Пише, че когато съм маркирала с жълто, означава, че ще качвам 2 клипа. А това е гадното нещо. Ние използвахме степче за цвят и се получи много готин цвят. Обаче го таковахме. Имаше и доста много, нали ви казах, че остана и още смес, обаче сложихме твърде много пяна коне и то се къса и да. Вчера беше малко по-готино, ама е съвсем не еластично и да. И въобще ще го изхвърля. Но беше много вкусно, защото е с тепче на малина. И да, ето, нищо повече няма. Това бяха нещата. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Какво има в моята чанта. И да, абонирайте се за мен. Харесайте, дайте един thumbs up, т.е. И също проверете в IDBG, мен и Сабрина имаме едно клипче, защото ние наскоро. И там правиме Чъпи Бъни, или Чъби Бъни, дебел зайче, да, се тая, както и да е. Ако ви беше интересно, браво, дайте един thumbs up, абонирайте се за IDBG, харесайте клипчето и до скоро! Обичам ви!